Здравейте, будни хора! Днес ще поговорим за хипнотерапията и по-скоро точно как работи тя. Повечето хора мислят, че хипнозата е нещо мистично, но не е така. Хипнотерапията е метод за директен достъп до частта от ума, която реално управлява живота ти. И ето как работи. Умът е разделен на части. Съзнанието, горните 12%, това е всичко, което мислиш, анализираш, решения, воля, просто твоята намерения, когато казваш от утре спирам, всички съзнателни решения идват оттам. Подсъзнанието 88%. Тук живеят навиците ти, убежденията ти, любовта, която търсиш, сигурността, от която се нуждаеш, всичко, което те движи. Твоите реакции, твоите сънища, страховете, които те спират. Всичко, което те движи без да го осъзнаваш. А още по-дълбоко стои примитивният ти ум. Това е най-старата част. Тази, която съществува единствено за да те пази жив. Тя не разбира логика, не разбира цели, не разбира искам по-добър живот. Тя познава само едно – опасност или безопасност, бягство или битка. И когато нещо в живота ти задейства тази част, тялото ти реагира преди мисълта да е стигнала до съзнанието. Сърцето бие, дишането се скъсява. Ръцете посягат към това, което познават, дори да им вреди. Точно за това пристрастяването не е слабост, то е примитивен ум, търсещ безопасност по единствения начин, който знаем. Между съзнанието и подсъзнанието стои критичният филтър. Той отсява, той казва не вярвам, не мога, винаги е било така. По време на хипноза този филтър се успокоява и тогава можем да работим директно там, където програмата е написана и я пренаписваме. Ето защо хората, които са се борили с пристрастявания, фобии, блокажи с години, усещат промяна само след няколко сесии. Не защото хипнозата е магия, а защото за първи път работим с правилните 88%. Ако усещаш, че се бориш с нещо, което знаеш как да спреш, но не можеш, значи проблемът не е в теб. Проблемът е в нивото, което търсиш решението. Хипнотерапията работи там, където волята не стига. Пиши ми.